Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем един от най-странните и готини паркури, които сме правили за двама. Даже ако не се лъжа, сме правили един единствен паркур, който е за двама и то съвсем случайно го бяхме включили. А ако искате още подобни епизоди, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не сидите всеки ден. Да ви подсетя, че днес ще бъда на живо във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Може да започна към 18:00, не се знае, но ще се опитам да направя всичко възможно да започна в 17:00. И за хората, които все още не знаят, вече сме с нови промокодове в OZONBG, а именно HEX21 и HEXPC21. Може да ги използвате, като по този начин ще получите отстъпка. А сега ви пожелавам приятно гледане. Фро, няма да те каня повече, ако не ви помагаш. Той е транспорт. Аз съм последен, само да ти кажа. Добре, де? Той има време до там. 35 чекпоинта. Това ще бъде сладко. Имперъра е зад мен. Явяме сега кой може да кара, кой не може да кара. У, аз съм с шорти. Имперъра, мате! Браво на вас. Ти беше планирано по принцип, нарочно направих. Заби се на прав участък, браво! Нали? Аре, те хорите идват с нас! Дуй, дуй! Пълстам се нарочно и пак те натискам. Ай! Какво? Та ти се не види, простотията! Пак ли? Добре, този път не гръмнах. Какво стана, бе? Това лоурайд ли трябва да направим? Да. Шорти ми хареса как се удари. Така. А! Здрасти, шорте. Мотор или кола? Мотор. Мотор! Скутер! Аса! Някой да вземе кола! Хайде! Все кола, колеги. Сега па няма да ви позволя, бе. Ето го тук. Ааа, предсакахме се! Добре, че аз ви направя път. Еба се, що да слушам. Тук е среда. Да, познах. Бай, Чакай, бе! Денка! Бате, аз и трите ги познах. Разкарай се, бе, брат! Гледай го! А, мамо. Ох, майко! Бах ти, река дърника, нямам думи. Иди, ха! Какво напри, бе? Ти ме удари! Така, какво взехме? Пак парагон. Аз още не знам къде трябва да отида. Моля? Да не знаеш, бе. Не, не го оцелих. Да, мисля, че трябва да се удариме тук. Аз ударих с валинката! Айде, горе съм. И аз съм горе. Само, че от друга страна. Момчета, като скочи, трябва да цъкнете контрол направо назад. Добре, готово. Аз и Верилов се качихме, защото се блъснахме. Това правим, ама. А, не, с кола съм тука. Опа, сори. А саде? Това с кола ще бъде много... Много лесно. Много лесно. Велинов, трай! То трябва малко. С Денката се ударихме и се качихме, добре. Да, се качихме. Чорта, давай. Моля? Ми е пер... не мърда. Не, ви трябва да кавате или вижте къде, бе. Много съм умен. А, да, давай. Чакай. Опа. Леко. Давай! Стой! Ще падна. Ще върна назад. Давай! Леко, да. Стоп! Давай! Не може да се върти задните. Чай сега ми моите комиче. Давай. Стоп! Дайте. Давай! Денка, я мини малко напред, бе. Давай, наш. Шш, дай бе ти отпред! Айде, трябва. Дай му железа. Давай, фро, давай!
Опа! Стой да мина малко напред. Идеално е, идеално е! Оп, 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 оп. Спри малко, спри! Съвсем леко. Май сега малко назад ще. Давай! Давай, почти ми стигнахме. Ми се мръдат. Ей, стой, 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 стой! Малеца малко. Давай, пере, още малко. Ама щеш да е добре някой да се качи отзад на камиона, защото сме на четен брой. Той има камион на края. Аз съм, аз съм с камион. Аз съм с камион. Да, с четен камион. А, окей, добре. Да. Така че аз си минавам преспокойно. Давай, Фро, давай, давай, давай. Стоп! Стоп, стоп, абе, чакай, аз съм бутал велико, да, мисля, че малко Васето говори на мене. Стоп, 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 стоп! Човек, че нещо изтървахме. Давай. Накрая сме. Паркура, бай, я. Браво. Кефи ме. Аз сам ми свърли отвънка и ще убия. Хърт, трябваше го да правя. Не, сега, какво имаме тука? Още, че играта има десинки... Оу, трябва да се превъртаме ли? Аре бе, задницата, що не си седа? Ще падна. Не, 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 не. Добре, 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 седна, седна. Бате, задницата ми не иска да падне. О! И сега? Има една, има една дупка, къде трябва да паднем на лоурайд. Така ли? Аз паднах иначе точно долу. Е така. Чакай, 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 не, дай назад, дай назад. Стой. Стой, чакай. Аха! Аха! Да. Браво. Стой. Опа. Ама трябва си до стената, май! Аз тук... Вие, вие чихте да знаем ние какво да взимаме. Ви да сме. Не, то сме еднакви. Аз после се върна, теб, давай, падай! Чай, не трябва ли това да обратно пускам? Чакай, да, да, да. И фейла. Айде няк... Пате, боцкам те! Не е супер пърлинко. Ма, Денка, защо сте станали там? Вие нещо нищо не правите там. Да, по този начин... Трябва да е само един дозвър. Опа! Ама ние какво трябва да правим, аз не мога да разбера. Трябва да направим... Само да ви кажа, лолайте с прехвърляне. Чакай. А фейлнах на прехвърлянето. За много малко беше. Ааа, чакай. Нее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 еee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 
Мале, той е тука, дето ако ме беше ударил, щях да го убия. Айде! Мачкай! Да, две си. Кое да взема, ляво, дясно? Вземи ляво, аз вземи дясно. Добре. Дали аз съм виджилант? Аз съм с обикновената. И сега? Ти минал ли си го? Не. Мога си префърва. Че е малко ти е? Въстей, аз при, върни си. Стой. Аз мен ще трябва да те бусна. Какво стана, бе? На къде съм? А, сейв го! Моля? Аз не знам на къде да ходя. Това е изи, не трябва. Чакай, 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 знаеш какво? Мисля, че трябва да съм с гръб, аз да тръгна да обръщам и ти да ме изстреляш, защото нямам засилка. А, точно. Е, така трябва да. Да, така. Аз трябва да те блъкна или да ти изстрелям? Ти да ме изстреляш с гъста си отзад. Готов ли си? Да. Къде си? Не те виждам. За тебе съм. Ще опитаме сблъскане. Аз според мен трябва да те блъсна. Не, не, сблъскане. Няма да стане. Сблъскане ще се разпал на етаж долу. Чакай. Вича няма да стане. Задържах се, За малко ще... Зденката се получи. Зденката така го направихме. Аз го обърнах и след това той продължи. Да, ама падна, защото беше по-задно. Да. Да, а не, сега ще скача надолу. Зденката успяхме. И го блъснах чело. Да, чекпоинт. Не знам. Добре, следващото е изи, аз Фро, обръщам ли? Обръщам се! Давай! Задържах се! Задържай се! Задържах се! Чай, за всеки случай ще се движа за теб. Споко, споко. Добре, направи го! Направих го! Айде! Мале, ние го направихме с адски бавна скорост по принцип. Браво.
бомба. Добре, една игра поне успя. Велино, кажи като си готова да те бутна. Сана, къде сме? Нагоре. Тук трябва да си по тунела. Да. Тук трябва... Тук трябва да ме хиля. Тук трябва да ме боцкаш тежко. Точни сме! Газ! Аз влетях. Трябва абсолютно сме направо и двамата. Чакай сега да съм направо. Давай. Почти. Дай перера, ти ме бусни. Така, стой. Засилвай се, засилвай се, стой. Ще ти кажа кога, давай. Направи го! Аз не. Дай пак. Добре. Да те... Денката е с патриот. Да. После насам ще е малко трудно. Давай, тръгвай. Ясно. Дясно ли взема? Аз съм ляво. Аз взех дясно. И аз взех също ляво. С какво сте? Вие трябва да ни правите такова, гледай сега, застанете тука. Виждате ли какво е? Да. Той има стопер. Чули верено, трябва да бутнат по-отзаде. Опа. Давай. Бавно. Стой. Да, виждам. Давай. Да. Добре, ние как ще го направим? Давай. А те нищо не виждам. И аз. Ударих се. Добре, ние как ще го направим? Ми, не знам. Давай. Да. Мале красота. На следващото, аз пирате, ама на следващото. Давай. Нямам си на идея колко ни остава, аз гледам само от тебе. Накрая сме вече. 13 чекпоинта, бате. Сигурно ще съм с хеликоптер сега. Мале, това е много дълго, човек. Тук сега имам буст обаче. И аз. Давай. Фро, тебе няма да те хване буст. Добре. Ох, взех го. Сега... Стой да видим с какво сме. С кола. Да, въпрос е сега не е с Денката как ще го направим. Точно. Стойте. Аз трябва да се върна при вас сега. Ама ти забиваш, че път е бустъл. Виждам. Стой. Идвам. Изпуснах това. Ей, сега идвам при вас, не бойте се. Но ти с какво си? Още с кола чай, че има фейк чекпоинт, който ме прецака. Денка, виж, че горе има още едно такова, смисъл тук нали показват едно и горе още показва още едно. Добре. Стойте как трябва да най-. Я да видим. Не мога да го схвана аз. Не! Нямам връщане към вас. Никак. Мисля, че и ние трябва да го направим по някакъв начин. Давай. Не. Да, Денка, задържах се. Така, сега трябва да... Стой! Оръжието отгоре! Аз какво да взема тук? Давай де! Чакай, какво? Какво трябва да направя? Аз се стъкнах. Трябва да се стъкнеш хубаво! Стой, Денио! Аз какво да взема? Чакай! Я вземи и ти багер да ми помогнеш, дясно. Ляво. Дясно! Окей. Ела да ми помогнеш за Денката. Стой, Денка, така. Окей. Чакай, какво тук, какво се прави, бате? Трябва да изтакоме Денката. Добро, да. Така, аз сега ще го блъсна хубавичко. Ето, взех го! Окей. Това е много яко направим. Моля? Това е брутално! Ама аз отдолу буквално нищо не виждам. Еми да виждаш. Възе ви така, един върху друг, бе. Така. Оп. Виждам само, че има някакви платформи. Ама се. Какво? Как се качихте един върху друг? Къде бе? Ми тука на той с патриота е. Той се отбелязва, но къде трябва патриота да застане? Фром алко хелп? Не, аз ще давам такова.
Защото е прекалено голям. А, Велинов, ти майка... Давай, давай, само напред сега. Така, завивам. Мале, това е много яко. Стой, трябва ми засилка малко. Бате, това е най-якия паркур ever. Почти стигнахме. Тук нещо запецнахме. Боти ме, а така. Е, правиме си тройка. Само да не ме изхвърли. Чакай, чакай, Фрод, тук има отдолу още такива, които не ги виждам аз. Да, да, виждам ги. Аз не ги виждам. Трябва да е помежду тях, между... Точно по средата си трябва. Да. Чакай. Аз трябва да... Надясно давай. Чакай, Денка, удриш ли се някъде? Да, удрива се, трябва да е надясно. Бутни го надясно. Малко надясно трябва да дойда. Аз сега трябва да бутам Велинов, докато е пътя. А малко надясно... Да. А, про. Да бе, Денката ти каза да. Ама трябва да се завъртиш бе, брат! Ти удол си раздава... Да, на Васето. Аз съм бъгнат, аз не мога. Чакай, стой, Васе. Още малко, още малко. Е, аз до тук вече не мога да стигна. Чакай. Не ме страх да не го гръмнем. Готов съм, готов съм. Мина, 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 мина! Другото е налаво. Налаво. Чакам, аз не виждам. Давай сам бути сега напред. Стой. Добре, видях. Майко, ама има още около 5. То папа. Да, само внимайте, да не ме изхвърлите. Тап, тап, правя. Ама Велинов, защо сидеш надолу? Как завива Денката? Нали? Велинов, защо сидеш надолу? Това е ужасно. А! Чакай, ще дойдете. Чакай, аз не знам на къде съм се. Напред си, стой. Е, да, ама мене после кой ще ми помогне на той? Е, ще вземеш багер! Ти сам, сам трябва го... Не бе, той говори за патриота. Сам трябва го направиш. Е, как да го направя сам? Не, ето, той е направено точно за патриот. Да си да. Аз не съм с патриот. Аз съм с патриот. Така... Еми... Айде... Той трябва ти помогне да го направиш. Кой на кой да помогне? Патриот трябва да помогне на колата. Аааа, бате, лошо ми е! Помогам на патриота да се пробре вътре, бе, бате. Не, верно, обратното е. Патриота може сам. То даже показвам, не виждате ли инструкциите? Да, патриота може сам. Не толкова, ама не ги разбирам, те са инструкциите за мен. Тука сега е по средата, това е финиша! По средата, по средата. Ще вкараме ли в дупката? Ще вкараме, бе! Ей, без да гледам, вкарвам! Пробиш екрана, молят. Мале, това беше много яко! Не мога, мод стая. Браво, Деньо! Айде! Сега го избутам тука. И сега падам върху него и го взривявам! Не! Ох, майко! Е, чакай, бе! Заслужавам първото място за тая помощ, ей! Ама той финиша не е тук. Ей, Васи, знам. Аз последно ти помогна на тебе, мълчи. Ма той има още. Да. Абе, чакай бе, брат. А, Велинов ти мога стая сам, бе, брат. Тук са 6 лодки май. Чакай, бе, защо го стигна? Аз не взех чекпоинта. Много сме добри. Браво. Оф. Някой да ми хелпни. Ма не, какво ти хелпнем, той трябва да ти помогне. Това се хвърли. Аз съм с мотор, ти с кола. Паднах. Я кажете, кое е по-добър? Ти трябва да скачиш на мене. Давай, ела, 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 Денка, заби моторче. Аз се качих на лоурайда без никой да ми помага, бате. Ти си във въздуха. Сега ще трябва прекосявам езерото. Единът минава и го, аз се качих на лоурайда. Давай. Дръжте се сега. Ако някой и от вас... Дръж ръчно. Да, знам. Вие сте на разходка, бе. Гледай пътя, гледай пътя! Гледам, бе, гледам спокойно. А, добре. Уплаших се. Много ще ми скепи. Аааа, бате, страх ме! И мене, настръхвам. Това е много яко направи. Ох, майко, как скърцам чу, че ще се разгуби. Това се разглавя. Това знаете ли колко часа е правилно между другото? И трябва да е тествано... Това не е часове, а дни. Не му завиждам. Когато мине един час, аз мисля, че седно са минали 10 минути. Дай, тя с вас.
Дай, Фро! Давай, Фро, изпада, бе! Добре, направихме го! Велино, давай само газ. Аз съм самолет, аз съм самолет! Добре, не отида там. Чакай, в другата страна. Това е финиша! Ама ние ще го активираме. Чакайте да видим кой е по-добро. Не, няма да го активираме. Видим, че ще го активираме. Самолети за какво? За какво си? Не знам. Какво трябва да направя? Чай да видим. Пак трябва ви дърпам, пак трябва ви дърпам! Добре, добре, може да... виж пак това с оръжието. Добре, де, Фро, да. Ами тук като Велинов застане с патрулята, аз как трябва да се кача върху него, откъде? Добре, как ще трябва да се кача? Чакай, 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 стой! Бърни се! Не бе, не бе, мини, мини! А, не, то трябва по това. Не, не, стой, Васе трябва да се глична за тебе, Васе, стой, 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 спри! Дай назад! Фро, това няма назад! Стой, трябва да се респауна! Бутай го, бутай го, бутай го! Трябваше... Денка, трябваше да изчакаш да решиме кой се спуша. А, карай, Денио! Чакай! Абе, ние след това ред, какви коли трябва да вземем? Те в дясно или в ляво? Единия взима, едното други е другия. Айде! Е, да го читаме... Доставка! Ми, не знам тогава, кой трябваше. Ай ти дясно, аз ляво. Денио, няма да завършваш! А, чай! Добре, и сега какво трябва да направим? Да, да, да. Ти си виновен! Какво съм виновен? Ето, Василий, за това трябва да го правиш с мен. Виж ли? Той денката мига. А, така, да, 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 да. То подскача, изобщо не го видях. Обе! Абе, моля, прибера колесниците! А, мога! Е, така ще се оправи. Отгоре му да се качиш. Е, ма, къде става той, бебате? Така ще е по-добре, май. Него, тебе те слова. И той трябва слова. Да се на зеленото място. Абе не, с колесници ще е по-добре, защото сме по-бавни. И имаме опора. То не е чак толкова трудно. Денка, е... сега да не финишираш, не финиш е пред нас. Няма, няма. Ама той го мина. Еми тогава няма как да го минеш. Може да го читаш. Не, не може да го читаш. Веднъж го бях читнал, ама се върна. Не може да го читаш. Не, читна го, бата, читна. Не ми добре, тогава ще го читваш, ще ме питаш. Ама не мога го читаш. Ще ме питаш, еми тогава. Тука ли си бе, Денио? Да. Че аз камерата ми бъгва. И моята, спокойно. Това е единствения минус на този паркур. Бате, как го бях читнал, бе. Къде си бе? А, ето. Добре, накрая сме. Айде, айде. Ще мъничко. Ще мъничко. Оп, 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 оп. Да те изтреса ли, Денка? Да се върна за Фрот. Не, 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 не. Давай, давай, аз ти помагай. Колко помагай. Айде, Денио е готов. Така, връщам се за Фрото. Аз съм тук. Той бате сам си минава нещата. Взима ти от дето са правилните винаги. Айде. 40 секунди имаме. Давай. Не, не. 30. Добре, аз съм първи. Айде. Лутни сирене. Финиш, ай, битчес. Айде, 69 минути. Еха. Това нещо го завършихме за 69 минути, което е час и 9 минути. А при вас дойде някъде около 20 минути. Представяте ли си колко сме се мъчили на някои неща? Надявам се все пак епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.